Една от многото мерки за спиране разпространението на коронавируса е въвеждането на вечерен час. Тази мярка се въвежда за първи път в град Чирпан и важи от 19 часа всяка вечер. Вечерният час се въвежда за лица до 18 години, т.е. за всички, които са в обхвата на учащи. Идеята е да можем да ги ограничим това тяхно движение, така че да намалим и възможността да при евентуална нова ситуация да заразим по-възрастни хора, защото повечето възрастни хора в момента се грижат за децата, които са в грипна ваканция. Мярката за сега не се приема еднозначно от младежите. Що трябва да и след 7 да се прибираме? Няма смисъл просто. Но е добре, ще е въведена тази забрана, защото малко или много се ограничава това. Смятам, че е нормално това нещо, което всичкото се прави в града. Това са всички учащи, които са на територията на община Чирпан. Отнася се също не само за града, но и за тези, които са в селата, включително и тези, които са приходящи. Малко над 2000 ученици ще са засегнати от мярката и няма да могат да се събират по градинки и други места след 19 часа.